Опитвам се всеки един мой концерт да бъде спектакъл. Забранил съм си да буфсинхронирам и да лъжа публиката. Искам, когато моите почитатели дойдат на мой концерт, да знаят, че те никога няма да бъдат подведени, никога няма да бъдат лъгани, че те ще присъстват изключително и само на живо пеене, което в последно време е абсолютна рядост. Призраки от хорска злоба, повтаряй ми, че ме обичаш. Колко малко ми е нужно, повтаряй ми, че ме обичаш. Този свят така ме плаши и навява ужас в мен. Зная, ще ти бъде трудно, но повтаряй ми, повтаряй ми, че ме обичаш, че ме обичаш. Много хубави неща са ми се случвали през кариерата ми от страна на публиката, на моите фенове. Много хубаво са ме изненадвали. Съвсем наскоро получих едно ангелче херовимче от моя фен клуб, което те са донесли от, мисля, че от Бразилия, което е осветено. Това ме радва много повече. Малкият жест, дори едното цвете ме зареждат и ми дават смисъл на всичко. Неминуемо е от многото фенове, които съм имал през годините и продължавам да имам за радост и за щастие, да има някои особени екземпляри, които да се хвърлят пред колата ми, да метат камъни по прозорците, да пишат по стълбищата. Особено когато живеех преди години в апартамент, той беше като едни съвременни графити. До етажа, до който живеех, четвъртия тогава, всичко беше изписано с любовни послания, повествования. Разбира се, много е приятно, когато ти звънят по телефона, когато си заспал в 12, в 3, в 4, да ти мълчат, да ти дишат. Това е най-забавното в нашата професия, но без това не може. Като те е страх от мечки, не ходи в гората, нали? Искаш ме, нали? Но защо сгреши? Ти продаде ме за дребни пари. Сам ще ти Славата е голяма отговорност, защото когато ти си лицето от екрана и когато си някакъв кумир или някакъв пример за хората, ти първо не можеш да си позволиш да говориш пред камера, пред хора, каквото иде и както иде, защото малко или много си пример за подражание. Аз съм пушач, но никога не бих запалил цигара. И не искам да запалвам цигара пред камера, защото това по този начин не давам добър пример.
провалите са нещо много хубаво в една кариера. Все пак те малко или много показват нивото, до което си стигнал, но аз имам 4 големи награди, 4 гран-прита, просто защото съм ходил само на 4 конкурса, но те ме радват просто вечерта на награждаването и след това ги забравям, защото човек трябва да продължава да върви напред, а не да лежи на стари лаври. Дори не съм сложил статуетките на централни видни места. Странно, като слушам свои колеги да казват, много сме заангажирани, много ангажименти имаме, непрекъснато работиме. И аз, при мен не е така, честно казвам. Аз имам много свободно време и сам контролирам това, което да правя през деня, имам тая свобода. Искам да съм сам. Искам да съм сам. Може да съм грешен, но сега искам да съм сам. Искам да съм сам. Искам да съм сам. Аз мога да кажа, че много често съм сам. Но това е една абсолютно моя защитна реакция. Аз обичам да бъда сам, защото когато съм сам се зареждам. В никакъв случай и по никакъв начин не се чувствам самотен. Най-големият ми недостатък е, че много бързо се паля. Примерно, не съм от хората, които ще преброят до 20. Напротив, аз избухвам веднага и обаче пък много и бързо загасвам. Много мои колеги се взимат на сериозно и се самоопределят като такива или като унакива, а на мене пък обикновено ми подаряват това, което ми седи по право. В кръга на шегата. Знам какво представлявам, знам колко струвам. Не се надценявам. Имам реална представа, но и никога не позволявам да ме подценяват. Живота ни е даден да го изживеем. Добър за друг е лош. Живота ни е дамен, трябва да живеем, за да възкръснем, както казва Бог. Живота ни е дамен, да вървим по път. Никога не ми е било лесно. Аз съм от хората, които предполагам, че медиите ще признаят след като умре. Но това ме зарежда много повече с енергия, защото живеем в болно време. А, както знаете, можещите хора в България никой не ги оценява или гледа да ги стъпка. Живота има своите хубави и своите лоши мигове. Но нека когато се срещнем, да се усмихнем и да си пожелаем късмет. Пожелавам ви късмет!